Барелефът на някогашните учители Рут и Стефан Цветкови е поставен на втория етаж в училището и е част от проявите, свързани с навършването на 115 години от създаването му. Целта е да напомня за тяхното дело на бъдещите поколения. Стефан Цветков идва в 1932-33 учебна година, а 2 години по-късно и Рут Атанасова, по-късно Цветкова се е казвала тя. Те идват тук и престояват в това малко, почти загубено село, въпреки че е на 3 км разстояние от града, престояват повече от 15 години. Изключителна е заслугата им за съживяването на това село. Изключителна е заслугата им. И за училището, но особено за селото. Доцент Стефан Иванов е ученик на двамата педагози и изследва делото им. Те допринасят за електрифицирането на част от селото, за свързването му с водопровода на тогавашната Горна Джумая, днешния Благоевград, за изграждането на път от Грамада до отстоящия на 3 км град. Организирали се тук различни курсове за селяните, просвета, частно така вечерно училище са правили, театрални постановки, създали са читалището през 1939 година. Барелефът е изработен от художника Павел Димитров, който е работил над него повече от година. Почнах от 2 малки снимки, които са паспортни, трябваше да се увеличат. Минах през 3-4 графични проекта. Не бех работил около 15 години с пластичен материал и беше едно голямо забавление за мен, макар че доста отговорно пред делото на тия двама хора. В исторически аспект отговорно пред обществеността на Грамада, пред учители, ученици, пред моите колеги. За откриването на паметния знак в училището бяха дошли снахата и внука на Стефан и Рут Цветкови. Вълнуващо се все пак едно такова събитие е доста значимо за нас като семейство, като наследници, като хора, които са част от историята на града. Те са съвременни будители, да се казва, с много труд и с много постоянство. В една стара малка сграда са започнали своята просветителска дело. Рут Цветкова избира и името на училището. Наричат го на любимия и поет Димчо Дебелянов. Сега то се помещава в модерна сграда, а в него учат над 240 ученици. Бъдещето на училището в каква светлина го вижда? Бъдещето училището да продължи да се развиваме напред и да запазим най-вече училището в квартал Грамада. Доцент Иванов и ръководството на учебното заведение са внесли предложение до местния общински съвет на двамата педагози да бъде наречена и една от улиците край училището. Надяват се скоро и това да стане факт.